Здравейте, YouTube, и за много години. Искам да ви пожелая през тази 2019 година да сте по-целеустремени, решителни и да си постигнете всички цели, които сте си поставили. Наскоро гледах едно видео на Бред Контрерас, известният като Good Guy, и което беше на тема за лек преста, затова и аз реших да споделя с вас какво научих от Бред, понеже може би от вас, някой от вас знае, че в момента аз не клякам, не правя клекове от доста време, правя разновидности на клекове. Е, съвсем наскоро от БГ клек нещо си контузих тазобедрената става, там някъде. И затова в момента основната ми вариация, с която си натоварвам квадрицепса и готеуса, е лек преста. Да, в това видео ще ви споделя различни варианти на изпълнение на лек преста и че чрез едни можем да наблегнем на едни мускули, и като променим позицията на краката, можем да прехвърлим този акцент върху други мускули. Ще започнем с стандартното изпълнение на лек преста. Реално това е машина, която няма много какво да се обърка, но основното нещо, което искаме, е да не се отлепя дупето от платформата, от самата седалка. Както може да видите, самите ми ходила са поставени доста централно спрямо платформата, а именно и хоризонтално, и вертикално, краката са ми по средата. Заел съм среден разкрач, като спускам доколкото мога и гледам, пак казвам, дупето да не се повдига от пейката, петите да не се отлепят от платформата и да не заключваме колената. Как да променим лек преста, за да имаме малко по-голям акцент върху предните бедра? Да кажем, че тази, която видяхме току-що, беше по-равномерно разпределена. А тук сами може да видите, че вече самото ми поставяне на ходилата на платформата е вече доста по-ниско. По този начин увеличаваме сгъването в коляното. Когато имаме по-голямо сгъване в коляното, ще последва и по-голямо разгъване, така да се каже. Тоест мускулите на квадрицепса ще трябва да работят по-усилено, за да осъществят това разгъване. Също така, друг начин да увеличим акцента върху квадрицепсите е чрез използването на така наречените щангети, или както вие може да видите, че аз използвам тези пети, които си добавям към моите обувки, стават за всякакви обувки, доколкото знам. И по този начин отново подобряваме сгъването в глезена, на нашата мобилност там, и отново можем да спуснем малко по-надолу и натоварваме повече квадрицепсите по този начин. Следващата вариация, така поставени краката, акцентираме върху задните бедра и готеуса малко повече. Да ви призная, тази вариация ми се стори на мен най-странна. Наподобява по-скоро нещо като Good Morning, поне така се усещаше. И честно казвам, не смятам, че аз лично не бих я правил от гледна точка на това, че упражнение, което главно, защото лек преста е за квадрицепс и готеус, по този начин изместваме това упражнение за задни бедра, което има доста други добри упражнения за задни бедра. Едностранни вариации. Едностранните вариации са доста добър вариант, биха могли да заместят напади, беге клекове и така нататък. Както виждате, има различни вариации, ходилото да е по средата, ходилото да е в единия край. А тази вариация не я бях виждал, така наречената Stagger Stance или B-Stance, където единият крак, в случая този, който е по-нагоре, е работещия в серията, а другия може да помогне при нужда. Тук ви показвам една от моите работни серии, като с това ще завърша това кратко видео. Смятам 2019 година да произвеждам супер много информация, затова и нямах планирано конкретно видео, с което да стартирам годината, но реално това ми предстоеше да правя този тренировъчен ден, затова реших да го споделя с вас. Не забравяйте да се абонирате за канала, ударете камбанката, за да получавате известията, когато качвам клип, последвайте ме в Instagram, оставете един коментар и ще се видим в следващото видео. Чао от мен! I've seen the end, I've seen pain. Watch